Здравейте, YouTube! В днешния епизод ще ви покажа как да се сменим сами вкъщи нашия въздушен филтър. Но преди да започнем, се абонирайте за канала и ударете по един лайк на това видео, защото това наистина помага за нашия канал. И така, започваме с чистене на частта, в която се намира въздушния филтър. Защо трябва да го направим това? Защото, както ще видите след малко, ние трябва да разглобим тази кутия и да я откъснем от въздуховода, който се намира след въздушният филтър и след MAF сензора. Не е задължително да бъдете толкова педантични в чистенето, колкото съм аз в момента, но в предвид, че се извършва за първи път и самата кутия е доста запрашена. Аз бих искал да положа малко повече усилия в чистенето. Малко повече информация. Защо трябва да се смени въобще въздушния филтър? Защо не караме завинаги с него? Защото, както на една обикновена пръсмокачка, това е филтър, който е за въздушните твърди частици и трябва да се филтрира преди да влезе в мотора. Като, ако е много задръстен, системата компенсира с увеличаване на разхода, тъй като в горивната система имаме повече или по-малко въздух. И така, започваме с тези три точки, от които трябва да издърпаме кутията. Днес ще сложим оригинален филтър въздушен, закупен от Auto Bavaria. Ето така изглежда, чисто нов. Все още е светъл и незамърсен. Единственият инструмент, който ще ни помага, е една плоска отверка. Не, че няма да може да се справим и без нея, но тя все пак ни е нужна и за разхлабването на ето тази коба, която служи за затягане на кутията към въздуховода. Също така използваме отверката, за да ни помогне да премахнем и тези клеми, като това, което трябва просто да издърпаме е жилото за отваряне на предния капак. Той е поставен между две притискащи скоби. С внимателно движение нагоре го избутваме, без да бъде наранено гуменото уплътнение. И така, след проверка на всички затягащи клеми, следва приятното изживяване за дърпане на самия корпус нагоре, който за мое очудване беше доста стабилно хванат и трябваше да се положат сравнително умерени усилия, за да бъде издърпан. Но не се притеснявайте, това е просто на гумено уплътнение около захващащия механизъм и с малко по-рязко дърпане корпусът излиза. И така, това е нашият замърсен и стар филтър. Като първото действие на този етап е да запушим с нещо въздуховода. Аз използвам хартия, може да използвате парцал, но най-важната част е да се запуши така, че докато работим да не влезе нещо прашно, което директно след като е зад филтъра ще влезе в двигателя. И не е добре. Ето може да видите колко е замърсен самият филтър, който отдавна не е сменен. За сравнение с новият, просто ден и нощ разлика. Следващата стъпка е да почистим контейнера, в който е бил филтъра. Това е долната част, т.е. оттам влиза въздуха и е нормално да бъде запрашен. Теоретично не е длъжно да го чистите, дори и така да остане мързотията, все пак ще си остане на това ниво и няма да премине през новия филтър, но от личностна хигиенна точка е редно да бъде изчистено, за да се повиши и удоволствието ни в свършената работа. Накрая.
Най-лесно би било, ако имате и прахосмокачка под ръка, която да спести мокрите кърпички, които се използват в момента, но пък и те вършат достатъчно добра работа в полеви условия. Както казах, този филтър наистина оказва голямо влияние върху вашия разход, защото все пак горивото се възпълнява с единствено от кислород и с повишаването на въздушния дебит и чистотата на въздуха горивният процес се подобрява значително. Тази част задължително трябва да изчистите, където ще легне новият филтър или по-точно неговото гумено уплътнение, за да се увеличи самото уплътнение на механизма като цяло. Затова положете най-много усилия в тази част. Поставяме новия филтър, като се стремим той да прилепне хубаво. Има едно ръбче, ето тук в края, което трябва да покрие горното на пластмасовия корпус. Филтрите са по дизайн добре направени, няма как нещо да е изкривено, особено когато са оригинални. Качеството е значително по-високо от Aftermarket консумативите. Разбира се, и цената е по-висока. Хубаво е да избършите и самия въздуховод, двете части, които влизат една в друга, защото въпреки стягащата скоба, все пак малки прашинки понякога успяват да влизат. Ето, например, при това забърсване се усещат леки частици. И моето главно притеснение беше, че когато поставя отново едната част в другата, те ще бъдат избутани и ще навлезат в мотора. Затова с влажна кърпа, задължително не с суха, е хубаво да бъдат избърсани. Така че максимално да се предотврати нещо лошо, което може да стане. След като сме поставили филтъра и сме се уверили, че е плътно полегнал, затваряме капака, като просто извършваме стъпките в обратно движение. Започваме с двете тръби на въздуховода, след MAF сензора, които влизат една в друга, ги наместваме. Натискаме корпуса и хубаво е с ръка да последваме всичките контури, за да се уверим, че никъде не се прещипва филтъра и въобще всичко приляга на мястото си, както трябва да бъде. Не се страхувайте, ако не влезе от първия път, както се случва в момента при мен. Както ще видите след като бъде завъртяна и затегната скобата. Истината е, че долният корпус е направен леко подвижен, така че може да ви се стори на момент, че не иска да прилегне на своето място, но след леки движения ще се настрои така, че да влезат една срещу друга механизмите. Най-лесно се усеща с допир с длан къде точно се намира долният корпус, къде трябва да бъдат съединени. Ето в момента тук премахвам главните три точки на защипване, за да мога да го размърдам и да го напасна, така че да съвпадат перфектно. След това вече защипващите клеми без проблем притягат горният капак към долния корпус, което за нас означава, че глобката е вече на своето място и легнала по начин, по който трябва да бъде. На последно място натискаме трите основни държащи точки в трите края на механизма и, разбира се, не забравяме да поставим жилото обратно на своето място. Не, че нещо ще се случи, ако не го направим, но все пак заради топлината на двигатели и радиаторите е хубаво да нямат буквален контакт един до друг, за да не се стопи изолацията. И с това нашата инсталация на въздушен филтър приключи. Лайкайте, шервайте, абонирайте се за канала и очаквайте с нетърпение